Здравейте! Днес сме с един Volkswagen Tiguan, двойка дизел, 16 клапана, Coma Rail. Автомобилът идва за стандартно обслужване, ремонтировки, масла, филтри. Автомобилът ще бъде обслужен с оригинални части, оригиналните ролки, оригинален ангренажен ремък, оригинална водна помпа, оригинално масло за двигателя 0/30. Филтрите са на мале, не са оригинални, но са висок клас. Двигателят е снабден с шестограм или привод на маслената помпа, който също ще бъде подменен, тъй като автомобилът е на близо 300 000 км и е желателно да бъде сменен този шестограм. Сега ще последва разглобяване, като стигна до шестограмчето, отново ще направя едно видео. Така, тук вече картерът е свален. Тук стои шестограмчето, това е маслената помпа. И отново проблем. То не е толкова проблем, колкото нещо, което го виждаме като скъпа част за смяна. А именно това възъмно колело. Аз бях правил видео за това възъмно колело. Ето и тук. Само да пусна светкавицата. Както се вижда, при мърдане на зъбното колело на балансиращите валове, паразитното зъбно колело има луфт. Тук мърда. Ето къде. Сега ще трябва да сменим и него. 99% съм сигурен, че като го изкарам, вътре лагерът ще бъде счупен. Сега като го разглобя, пак ще направя едно видео. Така, тук вече зъбното колело е свалено. Вижда се, че втулката е силно износена, даже е пукната. Тук по цялата широчина е пукната. Ето тук се вижда, тръгва цепката, стига до другия край. Това нещо не казвам, че още нямало да кара. Може би ще да изкара няколко хиляди километра, но няма как да рискуваме да го оставяме да направи по-голяма поразия, тъй като вече съм казвал, това нещо счупи ли се тази втулка, колелото блокирва, зъбите се изронват и другите зъби, които са към коленовия вал, и ремонтът става доста по-скъп. Това е новото зъбно колело, оригинално. Вижда се как трябва да изглежда новото. Това е стария шестограм. Не е силно износен, но има износване. Сега според мен този шестограм е оригиналният, с който е излязъл автомобилът, с който е излязъл от завода. Тъй като до сега колкото пъти съм свалял оригинални шестограми, винаги тук има един отвор с резба, много ситна резба, което е направено с цел, тук има една зегърка. Като се махне зегърката, тук се навива едно болче и се издърпва шестограма от маслената помпа. Новият шестограм също е оригинален. Номера. Оригинален, но нямат отвор за болче. Този има. Сега като цени това зъбно колело, тъй като не всеки го интересува колко струва. Ето това зъбно колело, оригинално, струва близо 350 лева. Филтри, масло, ангренажен комплект, водна помпа, 6 грама,
1700 лева. Сега, ако на някому се стори висока тази цена, само да спомена, че наскоро гледах една публикация, където в София ли беше, не знам точно, не помня, за такъв ремонт, също на такъв подобен двигател, само за ремъците и ролките с труда, с пистовия ремък и външните ролки, близо 4100-200 лева. Така че тази цена не смятам, че е чак толкова висока, като се има предвид, че се прислагат оригинални части. Сега тук се видя, че има и още нещо за смяна, което е важно и хубаво да се вижда, да се проверява. Ето тази скоба. Тези двете скоби държат тази муфа, която пък съединява двете тръби на изпускателната система. Това е хубаво да се смени, тъй като това нещо, ако се скъса другата скоба, тази муфа може да излезе и гарнето, предната част на тръбите по-скоро, която е към DPF-а, да падне на земята и ще почне да се сурне. А ако падне задната част, сега тук за това е сложена и тази защита и желателно, даже силно препоръчително да има и да не се маха, тъй като тази планка държи и по-скоро предпазва, ако се скъса тази шина, тази муфа по-точно, ако излезе и ако гърнето падне задната част, да не се забие в земята. Защото забие ли се в земята, може да обърне колата или да изкара автомобила извън пътя. Затова е хубаво това да се проверява. Сега вече като сменя и ремъците, ще направя още едно последно видео. Така, тук вече действам по смяната на ремъците и отново проблем. Общо взето, каквото да барна, когато кола да тръгна да прави нещо, все нещо проблем след проблем. Ама така е. Ето за това не мога да дам крайни срокове за ремонт и за суми и за каквото ще да е. Докато не се разгуби, да се види за какво става дума. Сега тук ремъкът, старият вече е свален. Ролките и ремъкът са били сменени някога. Тези са ина с ремък, ролкина с ремък Гейтс. Знам ли се чува шумоли доста така добре. Лонта помпа също. Сега по-важното, което е проблем малко, тук нафтовата помпа, помпата за невисокото налягане на горивото, шайбата, зъбното колело по-точно е развижено. Тези три болта се развиват и това тук се мърда спрямо вътре шайбата на помпата. Това е с цел да може да се опъне хубаво ремъка, да няма корем никъде и центровката да стане както трябва. Ето тук това зъбно колело е по същия начин. Така се върче. Обаче колегата, който е сменял предишния път ремъка, не знам къде е правилно, нямам представа. Първо, че не е зацепил правилно помпата, тъй като тук трябва да има още едно ухо, което се вижда, че е счупено. И това тук, този отвор, трябва да съвпадне с ето този отвор тук. Това са колко? 1, 2, 3, 4 зъба извън центровка на помпата за високо налягане. Не, че не може така да се движи. Може. Помпата така или иначе тя си прави налягане. Проблемът е свързан с това, че DPF-ът и по-точно регенерациите на DPF-а са свързани пряко с центровката на помпата. Затова е хубаво тук да се прави с инструмент да се центрова помпата, тук да се бъдат хлабави болтовете. Сега това нещо ще бъде разкарано, тъй като даже е блокирала тук, зъбното колело е блокирало вътре в шайбата. Ще трябва да я извадя да го раздвижа и да се направи наново центровката. И така, като кача новия ремък, пак ще направя едно видео.
Така, тук вече са сложени ролките, сложени гранажният ремък. Помпата успях да я зацепя както трябва, макар и с счупеното ухо. Малко трудно ми стана. Исках само да обърна внимание на оригиналните части. Също са ИНА. Ролките са ИНА. Ремъкът е на Contitech. Но искам само да вметна, че качеството на тази ИНА, която е за оригинално граждане, и другата ИНА, която е в зелените опаковки, или този Contitech, който е оригинален, и другият, който е в жълтата опаковка, като цяло нямат нищо общо. Две различни качества. Това може да се види с просто око, а и в километрите в самото обслужване. Така че ако имате средства и желание, по-добре го правете с оригинални части, тъй като в момента пазарът е наводнен с части ментета и човек вече да не знае какво да слага и какво да препоръчва. Сега остава тук да се сложат корите, тампона, да се сменят филтрите, да се налие маслото, да се обеззаджи системата на охранителната система и да се издаде на клиента. Това е.